И сега към една новина, която поне на първо четене звучи доста шокиращо. Заради Олимпийските игри Париж разчиства улиците си от хора, които биха накърнили имиджа на града. Асоциации обвиняват организаторите на спортния форум в така нареченото социално прочистване, което цели да изкара от града нежеланите групи хора, като мигранти, бездомници, секс-работници и дори студенти, на които се предлагат скромни обезщетения, за да напуснат студентските си квартири. За имидж или пари се прави всичко това, разказва кореспондентът ни във Франция Петя Желева. Здравей, Петя! Здравей, Марина! Може би отговорът е и заради двете. И за пари, и за да може Париж да запази бляскавият си имидж пред света. Всъщност от доста месеци френски асоциации, които защитават правата на най-уязвимите групи хора тук, сигнализират за това. Но сега нещата стигат по-далеч, след като по този случай се самосезира и държавният защитник на правата Клер Хедон. Разследването ще обхване също и свободното право да се протестира, както и използването на изкуствен интелект. Как Париж разчиства буквално улиците си от най-низките социални прослойки и къде биват изпращани тези хора, разказваме сега. Мигранти, бездомници, секс-работници и дори студенти. Париж изпразва улиците си от най-нежеланите групи хора. Трябва да стане ясно, че винаги, когато даден град посреща Олимпийски игри, се наблюдава феномен, който наричаме социално почистване. За да се представят по възможно най-добрия начин пред света, градовете домакини разчистват нежеланите социални групи хора. Бездомници, просеци, бежанци и секс-работници. Това констатира и нашата асоциация от няколко месеца в Париж. Пола Лаузи е координатор на Сдружението Лекари на света във Франция. Говорител е и на асоциацията Обратната страна на медала, която защитава правата на хора в неравностойно положение. Твърди, че не са против Олимпийските игри, но това, което виждат ежедневно по улиците на Париж, е нехуманно. Конкретно между 200 и 500 души, които живеят на улицата, бяха експулсирани от Париж към други населени места във Франция. Между септември и декември миналата година имаше 12 такива операции, само от началото на годината са вече 35. Тези популации преживяват истински ужас. Често са задържани, глобявани и зле третирани от полицията, като секс-работниците, например, които битуват в градските гори или периферията на Париж. Органите на реда признават пред нас, че имат нареждане да действат по този начин, но не го казват официално. Обвиненията бяха отхвърлени от префектурата в Парижкия регион, която увери, че държавата не си е поставила цел за нула бездомни в очакване на Олимпиадата. Точно обратното. Властите твърдят, че искат да освободят допълнителни места за спешно настаняване, за да оставят социално наследство. По казуса се самосезира и френският защитник на правата на хората Клер Хедон. Социалното разчистване цели да изгони уязвимите хора от местата, където ще бъдат издигнати олимпийски съоръжения, но не само. Миналата година, например, бяха закрити 3000 места за нощуване в така наречените социални хотели, които подслоняват хора в нужда. Това се направи, за да бъдат освободени стаи, които да се отдават на туристи по време на Олимпийските игри. Целта е не само да се печелят пари, но и да се пази бляскавият имидж на Париж, който според властите тези хора развалят. Париж не е само градът на светлината. Тук има и бедност, и солидарност, и точно това искаме да покажем. Къде биват експулсирани тези хора? Съдбата им е различна. Бежанците, например, които живеят по улиците на Париж, са изпращани в регионални центрове за временно настаняване. Има 10 такива в различни френски градове. Едва 38% от бежанците обаче отговарят на необходимите условия и поне временно получават убежище. Другите се ориентират към 115, номерът на който бездомни звънят за помощ, но трябва да търсят такава в други градове. Те от своя страна нямат пари да ги настаняват и в крайна сметка тези мерки не правят нищо друго, освен да разпространяват мизерията из цялата страна. Разследването, поето от френския защитник на правата, ще разгледа и въпроса за студентите. Повече от 2000 от тях ще бъдат пренастанени, а стаите им в студентските общежития отдадени на пожарникари, болногледачи и служители на гражданска сигурност.
Първият сигнал, който подадохме, беше подписан от два студентски синдиката. Те са имали предложение да напускат своите общежития срещу 100 евро и два билета за Олимпийските игри. Не случайно защитниците на човешките права се самосезират по този проблем. От Министерството на образованието уверяват, че нито един студент няма да бъде лишен от настаняване по време на игрите, но не отричат, че младите хора ще бъдат премествани. За Събуди се от Франция, Петя Желева.